Алпаки, лами и дори кенгуру. Не сме в Австралия, а в село Лесковец, само на 40 км от София. Зоокът Алис безспорно е едно от любимите ни места, които с децата редовно посещаваме. Контактът с животните е безценен, носи спокойствие, радост и учи малките на обич към природата. Винаги се връщаме заредени оттам. В зооката в Лесковец ще видите разнообразие от птици, някои от които закачат мълчуганите, пухкави зайчета за галене, наперени пауни, весели кенгурута и нашите любимци с мека козина алпаки, които щедро позират усмихнати с посетителите. Има просторен детски кът, места за пикник и чудесна зелена поляна за игра. За нас това не е просто разходка, а истинско преживяване и спомен за цялото семейство. Често тук отбелязваме и някои празници на децата. Затова включваме обекта в нашите 100+ клипчета, които целят заедно да опознаем, обикнем и опазим България. И както пчелите пазят природата, нека и ние опазим България.